Здравейте! Аз съм Стефан и съм от учебна компания Aroma Breeze. В това видео ще ви разкажа какво представлява една учебна компания и какво да очаквате от работата в нея. Ще преминем заедно през всички етапи, от самото начало до участието в регионалното състезание и представянето пред публика. Ще ви покажа, че това не е просто учебна дейност, а истинско преживяване, в което се учим да бъдем екип, да създаваме идеи и да ги превръщаме в реалност. Всичко започва с едно гласуване. Целият клас избира кой да бъде управителят на фирмата. Това е човекът, който поема отговорността да ръководи екипа, да взема важните решения и да бъде лидер. След като вече има управител, започва кандидатстването за работа във фирмата. Всеки има възможност да избере в кой отдел иска да се включи. Кандидатите се представят пред управителя, предоставят CV плюс мотивационно писмо и обясняват защо са подходящи за съответната позиция. След като се сформира екипът, всички се разделяме по отдели. Нашата фирма имаше 5 основни отдела: управител, маркетинг, производство, финанси и човешки ресурси. Всеки отдел има своята роля и отговорности и от този момент нататък започва истинската работа. Една от най-важните и интересни части е генерирането на идея. Събираме се, обсъждаме, мислим, спорим, предлагаме. Целта е да създадем иновативна идея за продукт или услуга, с която ще участваме в регионалното състезание. След няколко срещи ние решихме да създадем мобилно приложение, чрез което да управляваш своя дифузер от разстояние. Едновременно практично, технологично и съвременно. След като вече имахме идея, започнахме работата по визуалната идентичност. Създадохме логото, разработихме уебсайт, направихме профили в социалните мрежи и започнахме да публикуваме съдържание. След това започнахме с дизайна на самото приложение. Решихме как да изглежда, какви функции да има, какво ще вижда потребителят. Нашият ментор ни помогна много с самото програмиране и реализацията. След това създадохме и фирменото табло, на което поставихме общи снимки. Дойде моментът да се подготвим за регионалното състезание. Направихме презентация, измислихме сценарий, който няколко пъти променяхме, репетирахме многократно и изглаждахме всеки детайл. Това ни научи как се представя продукт пред публика, как се говори уверено и как се работи под напрежение. Отделът по маркетинг се грижише за рекламата на фирмата. Поддържаха социалните мрежи, създаваха съдържание, направиха визитки, диплянки и рекламни постери, които разлепяхме в училище. Финансовият отдел беше гръбнакът на фирмата. Те следяха бюджета, записваха всеки приход и разход, подготвяха финансови отчети и изчисляваха разходната част на продуктите ни. Това беше истински урок по финансова отговорност и бюджетиране. Производственият отдел беше навсякъде. Те помагаха с изработката на храни за базари, участваха активно във всяка инициатива, винаги бяха готови да съдействат. Тяхната работа често оставаше зад кадър, но без тях фирмата нямаше как да съществува. Отдел човешки ресурси се грижеше за вътрешния ред. Следяха присъствието, проверяваха дали всички спазват дрес-кода, мотивираха ни и ни държаха отговорни. Те поддържаха работната дисциплина и създаваха усещането, че работим в истинска организация. Управителят беше човекът, който държеше всичко в ръце. Разпределяше задачите, организираше събрания, говореше с менторите и се грижеше фирмата да върви напред. Това е най-отговорната роля и изисква лидерство, комуникация и спокойствие, дори в напрегнатите моменти. Учебната компания е нещо много повече от учебен проект. Това е опит, това е отговорност, това е израстване. Ще се научите да работите в екип, да говорите пред хора, да вземате решения, да бъдете част от нещо голямо. Ще има предизвикателства, ще има умора, ще има и моменти, в които нещата няма да вървят, но именно в тези моменти ще израствате най-много. Учебната компания е шанс да разберете какво значи да поемеш роля, да се бориш за цел и да се гордееш с това, което си постигнал.
Ние вече преминахме по този път. Сега е ваш ред.